Este time está rápido, está pleno de academia. Né? Vimos, tá? De tudo se me check. Chai, chas. Voi. O, bači, mai din putere. Ne-am bănjit. Ca ce... Sunt patronii nu ne-am, e. Дай. Ами... Проблемът с вредителите е решен. А, понижлетка. Я, пистол си. Не, исках. Всъщност, защо са ми пистолети? Аз имам още третия чешит оръжие и толкова. Третия чешит оръжие. Ай, лускин. Бе, не си, бе. Точно зад тебе съм. Не си ме заглубил. Точно бях зад тебе. Копи. А! Опираща нинджа? Не, ще ми се в това игра. Да има нещо такова. Момчета! Ти гранати ли ми фърляш, момче? Знаеш, че който ми хвърля гранати си хвърля самичък кръст в ковчега. Опа. Дай ми оръжието си. Опа. Хайде да включим едно зет за едно бързо меткитче. Интересно ми е само, че какво имаше отгоре. Аз там не видях. Освен е тази заключена врата, можеш и да я отключа по някакъв начин. Сигурно, не знам. Сега намираме се в някаква града, може би е някакъв бизнес център, може да е нещо друго. Но повече ми прилича на хоспитал. Или просто на някакъв бизнес града, която се казва Archam Technology Corporation. Да, някаква корпорация. Те, системата е офлайн. Спокойно, аз ще направя онлайн. Като си да долу в сървъра ще я включа. Сега тук се очаква някакво митачето, хаштаг хакер. Ама че не съм, да, ама фирата може и да съм, зай ли са. Така, тук стигаме до енергото, вентилация, енерго. Тук много котапла така рандом поставени на много странни места. Боже, аз...